Здравейте отново! Не сме се виждали наистина много отдавна, но сме решили да се завърнем към нещо, което обичаме много да правим, а именно ревютата на автомобили. Затова за днес сме ви подготвили един автомобил, който според мен е изключително интересен, а може би ще бъде един от най-интересните автомобили на 2024 година. За този автомобил зад мен ви говоря. Говоря ви за изцяло новият Toyota CHR. Днес ще го разгледаме какво представлява като дизайн, като изработка, като екстри, всичките тези стандартни неща, които винаги правим при ревютата на автомобили. Освен това, имаме възможност и да го сравним с предходния модел. Защото в момента се намираме в шоурума на ТСЦ Велико Търново. Малко ще ни е трудно да снимаме според мен, защото е доста тясно тук, претъпкано е с автомобили. Всъщност, знаете ли какво? Нека първо да им направим леко реклама. Те го заслужават, защото са много точни. Всички тези автомобили, които тук днес ще ни пречат, са продадени автомобили, не са налични. Хората наистина са много добри в това. Освен това, там отвън, само секунда, има още, като най-интересният е този. Този златистия, който пък ще ви покажем в едно друго видео. В видеото, в което тестваме как се държи на пътя, как е като поведение и така нататък. Така че, ако не знаете, ТСЦ са всъщност официалният представител на Toyota за Велико Търново и Габрово. И ако имате нужда от съвети или покупка на Toyota, може да се възползвате да дойдете тук. Освен това, имат и секция за употребявани автомобили. Ако не искате нов, има и Approved Used. Това е програмата на Toyota за употребявани автомобили. Стига толкова за това да се захващаме обаче с този автомобил, защото той наистина е много интересен. Какво имаме? Имаме много странно изглеждащ автомобил. Като концептуален автомобил, според мен. Даже Toyota го определят като концептуален автомобил за пътя. И това наистина отговаря много на действителността, защото самия дизайн, пак се извинявам, наистина е тесничко, но ще се справим се някакси. Самият дизайн е толкова различен от всичко останало в момента, което е на пазара, че просто не е истина. На мен ми допада много, особено в тази част. Тази част много прилича на купеобразен кросовър, най-модерното в момента. Но имате много интересни черти, много интересни елементи. Примерно да започнем от предницата и фаровете. Матрични LED фарове с C-shape дизайн, модерния напоследък. Много интересни мигачи всъщност. Освен това, те се сливат с предната броня, която Toyota казват, че това е наподобяващо главата на риба чук, ако се не бъркам. Има нещо такова наистина. Този дизайн всъщност започна с този автомобил. BZ Forex, показвали сме ви го и него, но тук е вече подобрен. Новият Prius също е с такъв дизайн, но наистина предницата на автомобила е много интересна. В страничната част обаче нещата интересните продължават. Освен тези 19 джанти, които изглеждат добре, двуцветни са, актуално в момента. Погледнете за какви линии става въпрос. Какви остри линии. И нещото много интересно за първи път. Всъщност много неща има за първи път при този CHR. Ще ви покажем абсолютно всичките. Първото нещо, което е ново за този CHR, са тези дръжки. И не са странни. Удобно се работи с тях. Задните също. Но нека да продължим с линиите. Тук, в това ниво на оборудване, което се води Premier Edition, най-високото ниво на оборудване, реално с GR Sport, и имаме и двуцветна комбинация на купето. Но не само тавана да е различен, имаме и цялата задница в черно. На вас това като решение харесва ли? Малко може би е странно, че точно по този начин изглежда автомобила, но на мен пък ми харесва. Отзад в задната част също има много различни решения. Много интересни LED светлини на стоповете, както и този надпис, който ще ви покажа след малко как светва. Нямате никъде да пише Toyota CHR отзад, само Hybrid Electric Vehicle, нещо ново като
някаква графика. Явно това е новата графика на Toyota за хибриди, защото емблемите им вече нямат синьо вътре, а преди имаха. Та това нещо светва и това нещо всъщност показва, я само да видим, ако отворим вратите, дали ще светнеш. Светна. Това показва какъв модел карате. Изглежда добре. На вас харесва ли? Не е никак лошо. Имате интересен спойлер, който Toyota казват, че по такъв начин отвежда въздуха и водата при дъжд. Затова даже няма и задна чистачка. Това ще го проверим като караме, ако вали. Имате и леко спойлерче, което всъщност са стоповете. Този автомобил реално има нещо като два спойлера. Един истински и един от стоповете. Да влезем ли вътре в интериора да видим как е? Само секунда. Като за начало, доста по-европейски вид на самия интериор. Защото този автомобил се прави специално за Европа. Това е първата и единствена Toyota, която се прави специално за Европа. Нека да седнем вътре. Ами да ви кажа честно, много приятно усещане. Я да го светнем, за да не ни е толкова тъмно, защото новите модели всички са с тъмни тавани. Още нещо първо за CHR. Стъклен панорамен покрив. Да започнем ли първо с него? Какво е интересното? Виждате, че няма покритие, което да дърпате, за да не ви пече слънцето. Знаете ли защо това е така? Toyota са го направили по такъв начин, че когато пече навън, това нещо се затъмнява и не пропуска светлина. И казват, че когато е лято и пече, това нещо държи хладно вътре в автомобила. А когато е зима и ви си затоплите купето, това нещо пък не пропуска топлината да излиза навън. И най-големият бонус на този стъклен таван, знаете ли кой е? Създава супер много пространство за главата, защото няма штора. Много добро решение. Само секунда да преминем на английски. Don't link. Continue. Да се надявам, че това е само при първия сетъп на автомобила. Така, какво имаме като интериор и изработка? Много качествени материали. Да не забравяме все пак, че това е най-високото ниво на оборудване и тук материалите са доста по-премиум. Този автомобил всъщност вътре се усеща като премиум автомобил. Може би като Lexus, защото имаме алкантара, вложки във вратите, меки материали. LED амбиентно осветление, което също е ново за CHR. Ето тук също има LED лента, там има LED лента. Тези неща може да ги коригирате, да ги променяте по много различни начини от самото меню на автомобила. Нека да ви покажем всъщност. Сега. Vehicle Customize. Lights. Illumination. Имаме най-различни възможни варианти. Значи имаме Time, в зависимост от времето в деня, тези трите елемента в тази врата, централния и тук, светят в различен цвят. Но ако искаме, може да го направим в Drive Mode. И когато сменяме Drive Mode от тук, в момента сме на Normal, сега сме на Eco, в Eco светнаха зелени, отиваме на Sport, ето на Sport и те станаха червени. Приятни елементи, които са вложили от Toyota в този модел, които малко им липсваха, може би, но тук са се постарали и нещата изглеждат добре. Освен Drive Mode, вече може да си избирате и много различни цветове, като има и Custom, там вече всякакви различни цветове. Така, да го върнем както си беше. Да. Другото, което е ново, продължаваме с ново в CHR. Освен изцяло различния дизайн. И волана е коренно различен от стария, и управлението на климатичната система, и тук разположението. Имате вече ново и безжично зарядно. Преди нямаше. Сега има. Разположението на скоростния лост и самия скоростен лост също са различни. Тук в интерес на истината, това някакси стои натурално в ръката ти и много лесно се работи с него. Това е добро решение. Това ми харесва. Това е и при новите Lexus. В новия NX е по абсолютно същия начин.
Още нещо ново дигиталният дисплей. Преди в CHR нямаше, беше с аналогови километражи. Тук е с дигитални инструменти и може да имате всякаква най-различна информация, каквато искате. Това изобщо не е лошо. Прави ми наистина приятно впечатление този автомобил. Отпред, сега така на мен ми е малко далеко. Нека да се настроя, както ми е удобно. Много добре знаете какво правим ние. Издърпваме волана максимално напред и надолу, за да ни е удобно. Има много място отпред. Чувствам се комфортно. Тази седалка е удобна. Кожата е приятна. Ето виждате как изглежда седалката. Това е пак да кажа, в най-високото ниво на оборудване е този салон. В GR Sport, който също се води един от много високите нива. Там имате малко по-различен салон с алкантара, но този метален елемент ми харесва. Много важно нещо за този тип автомобили е да бъдат сигурни. И този автомобил разполага с безброй много и най-различни системи за сигурност. Сега е времето всъщност да ви кажа и какво включват те. Тук колегите от Toyota са ми оставили един много приятен пищов. Имаме си ценовата листа директно пред нас, няма нужда да помним. Какво имаме? Имаме първо пето поколение хибридна система. Ще си поговорим след малко и за нея. Имаме опция за All-Wheel Drive. Този автомобил, още нещо ново, спрямо стария, там след малко ще ви го покажа и него, може да бъде и 4x4, което е супер. Освен това може да бъде и плагин хибрид. Така и така почнахме с тези неща. Няколко двигателя, 1.8, който е с 140 конски сили, 2-литров, който е с 197 и 2-литров плагин хибрид, който е с 223, автономен пробег на ток около 50-60 км, много зависи как се кара и в какви условия. В града 100% 60 км ще си го направи. Цените на този автомобил започват от 59 990. Ето ги тук да ги видите. Но вижте какво пише тук отдолу. 10 години гаранция от Toyota, 10 години безплатна грижа за хибридната батерия. 10 години с този автомобил сте в гаранция. Това е супер. Най-високата цена 96 900, това е за плагин хибрид с GR Sport ниво на оборудване. И тук още един много приятен пищов. Какво включва всички тези оборудвания? Ето така изглежда в стартовото ниво на оборудване. Да ви кажа честно, само заради предниците и фаровете е най-добре да започнете от клуб нивото, което струва 66 490. Има много екстри, асистенти за следене на лента, те са базови тези неща, асистенти за предотвратяване на сблъсъци, разпознава пешеходци през нощта, велосипедисти през деня, много интелигентен адаптивен круиз контрол, който освен че спазва разстояние от автомобила, ви предупреждава и за опасности на пътя. Много подобрения в тази насока има в CHR. Има и подобрение в цената, нещо, което не е малко, около 7-8 до 10 000 лева разлика с старият автомобил, но пък наистина получавате безброй много неща. Вижте, нивото клуб изглежда по този начин и много трудно може да го различите външно от останалите. Което според мен, да, няма да имате JBL аудиосистема или кожения салон, но пък ще имате автомобил, който изглежда изключително добре. Сега, преди да влезем в задната част на автомобила, да видим има ли пространство, набързо да ви покажа и т.е. да ги сравним. Имаме ги поне един до друг, нямаме нищо против да ги видим така, нали? Това е предходният модел в клуб ниво на оборудване. Отново двуцветен, това е модерно. Ето как изглежда той вътре. Разликата в дизайна между този и онзи е огромна. Говорих ви за аналоговите циферблати, ето ги и тях, мултимедия. Коренно различно изглеждат двата автомобила. Онзи доста по-премиум и цената му е по-премиум, но пък самият автомобил е много добре. Само за секунда, понеже тези в момента светят, за да ви ги покажа. Но малко е тясно, пак извинявам се. Много приятно изглеждащ автомобил. До голяма степен си заслужава повишението в цената, честно да ви кажа. Сега, ако и отзад е добре, защото в стария беше малко по-тесничко на втория ред, но да видим в този как е. По-голяма врата имаме тук, която се отваря. Сега, така си бях настроил аз позицията на седене.
за да виждате, че няма лъжа, няма измама. Както си ги настроиваме ние нещата, така остават. И да проверим. Определено е по-широко от старият. Дано се вижда нещо, много е тъмно, ще отворя вратата. Така. За краката опират в седалката. Но самата седалка пък е много дълбока и много удобна. За главата тук определено имате повече място и са коригирали до голяма степен един проблем, който имаше предходния. Понеже там линията се вдига много нагоре и стъкълцето много малко тук, за деца ще е по-удобно. Естествено имаме и изофикс точки на тази седалка и тази седалка, за да слагате столчетата за децата. Малко ще влизат трудно, но ако децата са ви по-големи и са само с долна част, няма да е чак толкова трудно. И така. Да видим в багажника как стоят нещата. Казват, че и там има подобрение. Всичко са подобрили. Още нещо ново за CHR. Електрически багажник, електрическо отваряне на задната врата. И тук определено има повече място от преди. JB аудио система, наистина по-голям багажник. 463 литра. 420 и няколко този. Има огромна разлика в багажниците. Добре. Искате ли да видим на задния ред как е? За да видите наистина, че всъщност само да си настроим седалката. Да е както трябва. Малко дълго видео ще стане, но като за първо да, в онзи определено има повече място. И за главата, и за краката. Вярно е това. Много добре се получи така, че можем да ги сравним и двата и да видите какви са разликите между старото и новото поколение. Това беше краткият ни обзор за този толкова много интересен автомобил. Съвсем скоро, след като бъде регистриран онзи жълтия и един бял, имам такова обещание от колегите тук, жълтият е 2-литров 197 конски сили. Белият е 1,8 140 конски сили. Какво ще кажете да ги сравним двата едновременно, да видим как са като поведение? Там ще ви разкажа една много интересна информация, защото присъствах на продуктовото представяне на този автомобил за дилърите на Toyota. Ходихме на писта Калояново и аз бях там. И го тествахме и на слалом, и на лосов тест, и по-динамично шофиране, и в градски условия, така че имам доста сериозни впечатления от него вече. И всичко това нещо, което го направим в следващия епизод, ще ви го разкажа. Така че, ако не сте се абонирали за нашия канал, преспокойно го направете. Аз съм Кирил Иванов, вие гледате Шоурум. До следващия път!